Здравейте! Може би ви изглежда необичайно така по този ъгъл да се снимам, но това, което ме провокира е да ви покажа една практичност. Когато човек не може да отиде до другия край на града, половин час път до зала за катерене или да плати ужасно високата цена от 18 лева за едно посещение от час и половина, мога да ви кажа, че човек може да бъде много креативен. Например, аз видях, че мога ето на това дърво да се хвана ето по този начин. Слагам си крака ето тук, може би не го виждате. И си правя упражнение с набиране. Ето така. И това все едно съм на стената. Почти същата работа, но е без пари, нито инвестираш някакво време. Надявам се и вие да намирате такива практични начини за тренировка. Чао! До следващия път!